Аз се направих на умряла риба. Човек! Ако знаеш какво аниме дават на телевизора... Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в Garry's Mod Prop Hunt. Отдавна не сме играли тази мини игра, обаче този път ще играя с двама много специални човека. Искам да ви представя монстъра и крадеца. Кажи нещо, крадец. Здравейте, викам. Монстъре, творете... Ау. Чай, че ми бъгна дискорда. О, човек! Yes! Благодаря ти, господи! Някой сложи кашона върху мен. Аз не успях да се мушна под него, обаче този човек сложи кашон върху мен и в момента няма шанс да ме видят просто. Аз съм риба, която седи под кашон. И току-що се изместих без да искам. Лад, хлъзгам се като масло. Ужас. Герико, как изяпа, бе? О, не, то ще ме види. Край, ще умра. А, да. Рибата. Ще умра. Човек, опитва се, май. Не, опи, да. Бе. Яй, лад, сега тука. Крадец, ти на кой етаж си? На втория. Добре, някакъв хинт. Има някой. Ще радеш ли, крадло? Монстра се самоуби, браво, моето момче. Въсе, тук ще ме подмина. Само това ще кажа. Не чупи столовете и масите. Нищо не са ти направили. Къде си, бе? Откъде ме виждаш? Добре, гадняр малък. Къде може да си? Я се обърни. Вижте гълчето. Къде си? Не, бери. Как го пръснах? Я пусни една бомба при компютрите. Не беше умре. С богом живот. Така, мога ли да стана на това нещо? Моля? О, ес! Монстре, къде си? Ами, трябва ще чуе. Кажи, искам да знам да дойда при теб. При RPG-то. Аз не знам къде е. На втория етаж има една стая. А, аз съм на втория етаж. Втория етаж идвам. Мале, при мен има едно момиче, което е бая страшничко. Къде си, крадец, къде си? Ти ли си с кълбара? Да. Ох, моето момче, я остави с това намира. Ей, виж го как търбуши, бе. Ах ти, колко си лош. Ей, спри да блъскаш. Значи от другата страна, идвам. Ах, то съм от другата страна. Не, как мръсна! Ето го, то учениката, човек! Не! Мръсни го! Давай! Бой! Къде бегаш, бе? Бой! За теб! Давай! А, колко си жив, бе, човек? Не си му оцелил. Ето го, измъква се! Измъква се! Дръжте го! Човек, влезе! Напред, пред тебе! Да, видя го. Няма. Къде изчезна? Лабе се пише, лабе. Ето го! Бой! Хвърли бомба! За тебе! Не! Бомба! Без бомби! Бомба! Yes! Пръсна го! Ти от на кой отбора си, бе? Ето кой ще убира, чакай. Така. Бум! Никой. Найс. Браво. Някой ма намери. А, ето го, бой! Къде отиде? Къде го оцели? Къде отиде? Май слезе надолу. Бе, не. Ето го. Убей го, шишенцето. Къде, бе? За втори път го пръснах. Знаеш кога? Аз съм спрял звука. Отивам и почвам като талибани долу, мазето. Браво, добре го направи. А, виж дали има някой в кофата. В кое? Вътре в кофата. Я виж от вънка. Виж, влез стаята и виж дали има някой в кофата. Ей там, не бе, в... А, там. Мена кофа в края. Ето, вътре видях. Ти как го видя, бе, крец? What? Не съм го видял, той беше в стаята. И предполагаш със скил там. Еха.
Имаш от тук на някакъв начин, май можеш да скачиш на барикадата и после върху чадъра. Нямам никаква засилка. По-скоро, ако се качи ето така, монстър е. Абе, ям лък. Ужас. Може и не съм видял как го е направил. Чакай. Аз искам да видя дали мога да се... Дали мога... Виж, ера тия лампи, дали не мога... What? Можеш. О, аз знам къде съм вече. И аз знам къде ще бъдеш. Ма, кой казва, че съм там? О, е, това е so good, човек. What? Не. Айде и двамата. Айде. Къде се ни убивай? Не ни убивай. Хубай. Да, айде. Не! В ресторанта съм и съм кола. И няма да ти кажа в какво ще се превърна друго. What? Не. Така. Давай, монстре, давай навън, качвай се на лампите. А, не, нямам време. Аз... Уау. Ще ме намерят веднага. Не, тук има някакъв гаден знак. Хайде, смени ме. Имате 8 секунди. Да, знам. 7. Аз нямам време. Аз съм скрил в тази форма, не мога да се сменя. Аз съм отвън, обаче съм се скрил много тъпо. Кой бе това, бе? Има някакво шише до мен! Монстъри, ти ли си това? Не, аз не съм шише вече. Къде сте, бе? Ти ли си във ъгъла до лампата? Да. Аз съм до другата, не отивай! Аз съм до другата лампа, не отивай! Бе. Искам всички да се махнат от тук и да се кача отгоре върху дървото. Излизам. Мале, тука някакъв лут побъркам, бие по храстите, боже мой! Не! Да, аз минах под него. Не! Той ме уби, катняр! Човек изразходва си бомбата заради мен. Крадец, знаеш ли какво? Извади кръвбар и просто шибай в храста. Той я така направи. Не! Не, бе, не съм мамо, за скина, бе! Човек, защо ми една? Ла? Искам да стана на... Когато си лампа в лампата. Да. То ме стъкна, аз не можех да мърдам. Толкова си зле, значи тук има лампа и ти да бъдеш още една лампа. Е, това е. Аз се стъкнах, бе. Е, оправдание се. Бях сандвич, кара в храста, където умрява свето. Мале, какво е това тук, бе? О, абсурд да открия някой тук. Абе, човек, те се чупят, бе. Явиш, да, като минеш през тях и толкова ли сме тежки? Този мапа е прекалено голям. Чакай, стой! Да, с лугашето! Убих го! First Blood! Ей, аз съм много добър, бе! Ти сериозно ли? Някакъв бутон и кола падна върху мен. А, така, влез тука и цъкни този бутон. Имаш време да дължнеш. Правим предизвикателство. How are you doing? Гадняр мръсен! Това, ако е, имаш време да го дължнеш. На гарисната. What the fuck? Монстре, къде си? Какво шеп сме? Ами... Няма как да ме изпуснеш. Чакай. Влязох в грешната ста... Абе, кой сте направи на такова, бе? Млъкни! Не мога да се направя на друго. Спасете ме. Да, вижте го, бе! Помощ! Излизам от тука. Не мога. Остави ме да живея. Айде, смени ме! А, ес! Искам кенче! Чакай, това тук не мога ли? Ох, добре! Направих се на нещо, искам обаче да си взема кенче, това така. Блъснах го на земята. Ох, спасих се! Ес, кенче съм! Човек, аз си намерих много яко местенце. Аз мога да застана дори зад него? Еха! Мале, някакъв взриви цялата стая и ме уби! Излизам навън. Ай, так му излизам и... Гадем, не, майко! Мога ли да вляза между тия? Не. What the fuck? Човек, не. Къде изчезна, бе? Това е в кашоните. Един е отвън, като ги е примото кара. Ето го. Той не те забелязва, бах ти слепя. Да? Идяме! Това съм с кръвбар ли ще игра, бе? Той е страхливец. Чакай. Не мога да вляза! Не, мушки са отново тук. То ти изгубите. Не. А, човек. Васе не бутал ли, той е само от 11 минути в сървъра. Виж го, опитва се да... Когато не знаеш, че имаш оръжие.
What the fuck, човек? Какво стана? Къде съм? Чакай, съжалявам го. О, спечели. Айде, вече мога да те почерпя. Ела, айде! Тука някой е бил, защото е обърнал всичко. О! Е, кашун! Паднах. Това човек ли трябва да бъде? Да! Еха, бих го с кролбар. Най-отгоре на кашоните. Да. Кашони. И какво ама си? Ама на кои обаче? Монстър, бе. Монстър, какво направи, бе? Гръмнах един варел. И той взе, че гръмна абсолютно всичко около него. Къде тук ли си? Нито един не беше. О, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Мишка такава. Как ма видя? Как? Оу, някой не думна. Как ма видя? Рип. А, ти, не, ти какво беше? Ти беше нещо като лище? Да. Тук чувам някой! Човек, как ми стреля това? Това стана наистина доста готино. Надявам се хора клипът да ви е харесало, ако е така не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай бай!